Когато бях малка кобилка, си мислех, че е глупаво да се срещам с най-различни понита. Имах си книги за четене. Не знаех, че ще са ми нужни други понита, за да бъде животът ми пълноценен. Но имаше едно жребче, на което много държах. Знаех, че винаги ще бъде до мен. Моят по-голям брат и най-добър приятел. Като две грахчета в шушулка, с него винаги вършехме всичко заедно. Той ме научи да пускам хвърчило. Бяхме най-добри приятели и никога не сме се карали. Правехме всичко заедно, споделяхме с него надежди и мечти. Изглежда липсва ми повече, отколкото съзнавам. Твоят по-голям брат и най-добър приятел. Като две грахчета в шушулка, с него винаги вършихте всичко заедно. И макар че е далеч от мен, се надявах, че ще си остане мой по-голям брат и най-добър приятел. Завинаги. Завинаги.